Добър вечер, уважаеми зрители! На 15 декември започва шоуто на Бойо Ваклинов «Вагабонтинът» на ТВ Ефир. На днешната дата през 37 година е роден Нерон Клавдий Цезар Август Германик, известен под името Нерон. Римски император между 54 и 68 година. Последният от Юлиево-Клавдиевата династия. Нему се приписва прочутата фраза «След мен и потоп». Мен ако питате, след мен и потоп е символ вероюто народния политически елит. Ето, да вземем Пеевски. Корпулентният политик държи ДПС като заложник и дори се цани да я оглави, което ще е безпрецедентен акт. За първи път в над 30 годишната история на движението за лидер ще бъде избран човек, който не е етнически турчин. И всичко това Шиши го прави с едничката цел да излезе от Магнитски. Бойко Борисов пък всячески се стреми да не влезе в санкционния списък и в името на това най-безцеремонно и най-невъзмутимо не спира да използва партия ГЕРБ като щит. Промянаджиите от своя страна колаборират все по-официално и все по-видимо с вече споменатите доскорошни техни смъртни врагове в името на пустите конституционни промени и запазване на евроатлантическата ориентация на страната. Затова, кога ще ни залее така потопът на новия исторически компромис и как да намерим спасителен пристан, ще говорим с журналиста Иван Бакалов. Мисия възможна ли е да превключим на живот с по-малко пластмаса? Темата ще нищим с Евгения Ташева от Сдружение за земята и актрисата Иляна Лазарова. Но преди това ще ви представя новините. И така, време е за хип-хоп обзора на новините. Корпулентният Пеевски олигарха след премиера готов ли е да замести патриарха? Делян за Конституцията, Радев на смете. Правен, но той не е за мирисане цвете. Шиши постигнали вече договорка Лукойл Нефтохим да го купи офшорка. Идиот, но не по Куросава или Достоевски. Изтипоса златна арка пред Александър Невски. За Пирогов се стигна почти до мач боксов. Що ли ГЕРБ и ДПС го бранят като Матросов? Шиши постигнали вече договорка Лукойл Нефтохим да го купи офшорка. Българите сме най-нещастни според класация. Нормално като сме от мрънкачи нация. Шенген скоро май няма да го бъде. Австрийците пак с нас си правят гъбел. Шиши постигнали вече договорка Лукойл Нефтохим да го купи офшорка. Обземаме гняв от безсилие. Подавно с от това до 2020 полицейското насилие. Докато Терзиев не може да събере ни паднали дървета, ДПС вземат от регулаторите 1/3. Шиши постигнали вече договорка Лукойл Нефтохим да го купи офшорка. На вас не били някак неудобно. Поради нарастващия от години апел към обществото да ограничи употребата на пластмаса, все повече държави започват да прилагат крути мерки за намаляване на зависимостта ни от пластмасови продукти. Очаквано, България не е сред тези страни и продължава да върви след събитията в грижата за околната среда. Какво трябва да се промени на институционално равнище у нас, за да започнем да живеем така по-еко, по-природосъобразно, ще разберем от Евгения Ташева от Сдружение за земята и актрисата Иляна Лазарова. Заповядайте, момичета. Заповядайте. Много ми е драго. Заповядайте. Заповядайте. Как сте? Добре. С какво дойдохте до тук? Градски транспорт. Добре. Автомобил. Не си еко. Не знам, ще те махнат от следващата кампания, според мен. До година съм планирала електронна кола. Да. Добре. Иначе е много хубава украса, само да се похваля. Дайте, колеги, Варио. Само да се похваля. Много хубава украса. Благодаря на Соня и благодаря и за кориците в YouTube, които също стават съвършени. Кратко отклонение. Аз тук съм си донесъл. Купих си вчера вода, хидратирам се добре. Изпил съм я тази сутрин до обяд. И тук това е от една популярна напитка. Сещате се коя? Няма да кажам коя. И сега вие сте дошли тук, чакай. Рязко контрастира на коледната украса, но вие сте дошли тук, сега искате да ме накарате, значи за напред да плащам. Не само за водата вътре, в
това шише и за напитката в това шише, а да плащам и за самите шишета. Ама Значи, после вие ще сте- получиш обратно. Какво ще... Ма ти което си вече платил. плащаш. Ти вече си го платил, нали? Добре, вече разкажете. плащаш. Малко просто така, правиме се на интересни и оригинални в началото. Интересни сте, така Чакайте, е. само тапата е за събиране на капачки за нашия приятел. Да. Слушам ви сега. Какво искате? Чакайте това шише. Какво искате сега да направите в България? Какво искате да се промени? Значи най-важното, което според мен масата от хората не знаят, е, че те вече плащат във всяка опакована стока. За всичко, което си купуват в опаковка, те са платили в цената на стоката и рециклирането на тази Не опаковка. искам да свикам с гледката на пластмасови отпадъци. Друг е въпросът дали тя се рециклира в последствие. Докато системата за връщане на бутилки обратно в търговските обекти, в магазините, където се продават напитки, гарантира, че тези бутилки ще бъдат рециклирани. Тоест, примерно това сега струва 4,50, да кажем, това шише, с минерална вода. И, тоест, аз вече си плащам вътре в това цената на Абсолютно. Не пластмаса. се знае колко. Не е прозрачно. Тоест, това. а вие искате да се въведе депозитна система, да го кажем чисто, нали, това е термина. Точно така. И като се въведе тази депозитна система, вече като го изпия и отида да го върна, нали, ако не реша в него вино да си сложа или скоро смъртница, Или бензин. да, или бензин, или бензин, какво друго може, да. Без такива тъпи шеги. Той ще ми върнат, четох, че някакви 20 стотинки, реално можем да се върнат. Това е сумата, която се обсъжда в Да. момента, да са 20 стотинки, но тези 20 стотинки ще бъдат включени в първоначалната цена и после Да. просто си ги връщате обратно, когато Ама, върнете чай празно. сега, то ще се дигнат и с 20 стотинки допълнително. Най-вероятно да, но те реално не се вдигат, защото тези стотинки са възвръщаеми напълно, за разлика от сегашната сума, която няма знаем колко и която няма да я видиш никога повече. Еми, това добре звучи. Защо не се случва тогава? Добър въпрос. Чакай да... Това го скривам вече. Ми загрозява гледка. Хубави жени, украса. Защо не се случва това? Може би вие за земята да после представителя на Мелпомера ще се включи. Би било чудесно този въпрос да го задаваме и към отговорните институции, които всъщност движат процеса. В случая водеща е Министерството на околната среда и водите. Разбрах, че 10 години те се туткат и нищо не предприемат по въпроса. Не само нищо, правят се поредни проучвания, изследвания, явно, нали, нещо резултата, не знам, не ги удовлетворява на предишните анализи или аз не знам какво, но сега се чака резултат от поредното проучване, което ще бъде, Аз може четох, би, че още готово 2012 някакъв анализ е поръчен и е направен Да. и се искат нов анализ. 2021 нещо се е занимавало. Кое правителство? Петков ли е или още Борисов? Тогава 3? беше коалиционно, не беше вече Борисов, беше коалиционното правителство, което имаше в споразумението си даже точка да се въведе Залегнало. депозитна система. Да, абсолютно, Добре. официално. И в момента стои в програмата на правителството тази точка. Да се приеме Ходихте ли до законодателство. този Юлиан Попов, до актуалния екоминистър, да поставите ребром въпроса? А между другото, тук да дам контекст от Зелено движение, една от партиите в Демократична България, всъщност свалиха доверието си от него, понеже не сте така удовлетворени от темпа му на работа и това, че въобще не придвижва според тях реформите в сектор околна среда. Говорихте ли с господин Попов? С господин Попов точно не, но с ресорния министър Николай Сиджимов говорихме, тъй като той всъщност ръководи една специална... Замминистър има. Точно така. Една специална работна група, в която всъщност са всички, не всички, но основните заинтересовани страни в целият този процес. Производителите, нали, пивовари, безалкохолни напитки, минерални води, големите търговски вериги и рециклаторите. И тези, които стопанисват, организации, които стопанисват цветните контейнери по улиците за разделно събиране, всички тези страни са представени в тази работна група, само че липсва нещо много сериозно и липсват малките магазини у нас, тъй като те нямат асоциация. Между другото, в някои от големите хранителни вериги има въведена като че ли някаква Да, така е. Но своего рода такава система. Нали? Ако връщаш бутилките, има го, но не... Идеята ви е в всяко квартално магазинче, във всяко кътче в България това да може да точно, се навсякъде, където се предлагат напитки, трябва да могат да се връщат и това са не само тези пластмасови бутилки, Не са само и бираните. и кенчета. Да. Ма бираните само може да си ги връщаш и ти връщат всъщност. Да, защото те все пак са оборотни бутилки, които се мият, пълнят повторно, разбира се. пускат повторно и този дял на бутилки ще се увеличи у нас. Това е заявката, която Добре, е супер. и тук защо трябва да го направим? Аз разбрах, че всъщност заради това, че не сме все още въвели тази депозитна система, ние от година-две плащаме над 44 милиона на годишна база данък към Европейския
Съюз заради това, че не рециклираме пластмасата, така ли? Точно така, от 2021 година това е факт. 44 милиона държавата е готова да ги плаща. Това Да, е вместо половин да детска въведе. болница, например. Точно. И това се плаща от държавния бюджет. И няма намерение, ние писахме до институциите да ги попитаме, не смятате ли да прехвърлите тази тежест към производителите, които всъщност имат те задължения да ги събират тези опаковки. Но от Министерството на финансите нямаше такава... Добре, защо? Защото е Министерство МОСВ, Министерство на околната среда, защото е мудно, тромаво, некадърно. Има ли някакъв друг интерес? Защо се бави това? Не знам. Според мен е много трудно, Да. и ще дам после думата и аз да пусна малко, според мен е много трудно да се все още да се разберат тия всички заинтересовани страни, които изборих, седнали около масата, а Министерството се опитва да балансира все пак между тях, за да може да се случат нещата. Трябва всички все пак малко или много да не са недоволни, да се съгласят на една система и тя да влезне в действие, но не разбирам защо се бавят и аз наистина. Да не е поради някакви... Да я знам. Има нещо. Причини, Има които... нещо. Само последно ще кажа. Търговски или не знам. По-скоро са законодателни, защото в момента се кове европейското законодателство, ново европейско законодателство за Защото нали опаковките. от плана за всичко вече е на кръгова икономика. Всичко натам Би отива. трябвало, и това ще е перфектен пример за кръгова икономика, ако направим депозитна система у нас, защото от бутилка ще става пак на бутилка. И няма да се губи, няма да се търкаля в реките, няма да го чистим с общински пари и така няма знаете ли какъв... Значи българина ще го... Всъщност има... Ще продължим преди това да дадам думата на Иляна. Защото тя седи като изтокана. Не, аз слушам много внимателно, между другото. И защото някои от нещата не съм ги чула. Ти си лице, всъщност, на кампанията за земята. Не за първи път. Аз видях, че ти си участвала в предишната тяхна кампания "Пластмаса в тялото", в която много интересно е подложила на изследване 10 известни личности, дали имат химикали в тялото, вследствие на това, че са яли и пили това, което показахме. Храни и напитки с пластмасови опаковки за храни и напитки. Нали така? Точно така. И отделно си участвала и в друга кампания, която е против намерението на общините. Да, в тецове и в инсинератори. Да. За пиар ли го правиш? Това ли ти е въпрос? Да. Ами не. Обиждаме малко въпросите, защото мен наистина ме интересува тази тема. Аз съм майка на 2 деца. И... Аз те провокираме, те обиждам. Добре, благодаря. Добре, да ще извинявай. Аз обичам трябваше, извинявай, трябваше да го кажа. Не, защото хубава жена, актриса известна. Ами не бих ли си направила пиар по друга тема? Ако искам да правя грандиозен пиар, нямаше ли темата да е друга? Не, защото сега е модерно да си еко и да... Не съм много сигурна. Модерно. Ако е мода, дано всички да я прихванат тази мода. Добре, хубав отговор е това. Защото не виждам хората да са тръгнали... тръгнали... Имаш 2 деца, това е мотивацията. Нали? Това е мотивацията, едно на ръка. Второ, аз съм живяла в чужбина много години и ми е направило впечатление рециклирането, колко е чисто, как отсъства пластмасата в природата. Мен всичко това ме дразни. Аз още от малка се занимавам с почистване на околната среда. В ранна в детска възраст съм събирала отпадъци около блока и съм фасове, чашки. И те гледаха приятелите ти като тази. Майка ми се караше, защото пипам боклуците. Аз съм била мъничка и не знам, то е нещо, което ми е заложено. Дразни ме като цяло. Аз искам да те питам, защо не си правиш постовете в Инстаграм, да си взимаш по 1000 лева на пост, ти ми събираш тая кочина се ровиш. Кажи ми. Касаеме, плашиме това. Какво ще оставим за децата? Не бе, ти си права да е. Ние сме преходни, нали така? Нашия живот ще свърши, ама им остава поколение след нас. Какво ще оставим за тях? Какъв въздух ще дишат? В каква природа ще живеят? Срещаш ли така колегите ти? Запалила ли си някои твои колеги актьори? Запалила съм семейството ми, но аз съм много стрикна в рециклирането, наистина. И съм много зла в интерес на истината. Аз се карам вкъщи, семейството ми, с приятели. Много приятели съм запалила. Значи колегите ми, до някъде да, но това не е на дневен ред за никой в интерес на истината. Много е тъжно да го кажа. Малко са хората като нея, за които това е начинът ти на живот и кауза. Всеки се занимава с всякакви други битови проблеми, но не и с рециклиране, не повярвай ми. Срещам се и познавам всякакви хора. Интересува ги здраве, какво ще ядат, къде ще пътуват, какво ще си купят, каква кола ще карат, но никой не се замисля за рециклирането. И всъщност къде отива този целият отпадък, който ние всеки ден ежедневно виждаш хората с торбите, ходят към кофата. Някой замисли ли се къде отива това? Къде отива този целият буклук? Нали сте виждали на язовир Искър ли беше она отвратителна
всичко беше Депата ли, потопено. където са? депата Плаващото с- сметище по река Искър, там ли може беше, би. колега? Моля? Плаващото сметище по река Искър, може би. Да. Да, това Да, беше река Искър, след едно да. наводнение, много Да, голямо беше. да. Да, Всъщност разбрах, че според едно проучване, което вие сте направили, 85% от хората подкрепят да бъде въведена депозитна система и след като да си връщат, да си доплащат за това и да си връщат след това бутилките, нали така? Да, точно така. Ма това ги Виждаш. улеснява в ежедневието. Това улеснява всички ни. Вместо да се чуем с тия бутилки да обикаляме, защото и аз обикалям, не навсякъде има кофи. Отиваш европейски начин, цивилизовано, слагаш си бутилката и това е решение на битовизмия дори. И тук искам също да приканим, аз не мога да провокирам, но аз ви подкрепям горещо. Призовавам всички да влязат на сайта на zazemята.org, нали така? И вие имате кампания и там всеки може да се подпише. Видях, че с имейл става име лесно. Да, само това, нищо. За да може, видях, че не са много подкрепили, още под 4000 души са. Под 4000 са все още, да. Трябва да Надявам нарасне се да има. тая Ами петицията ще помогне да се акселерира всичко това, тези машини да се въведат или по-скоро да се променят законите, за да може това да се случи час по-скоро. И също да кажем, това е въведено в 12 страни. Прочетох. Повече, значи в Европа, И още да. 12 предстои да бъде Растат. въведено. И най-интересното, уважаеми зрители, в Румъния предстои да бъде въведено. Не, вече е въведено при няколко Да, дни. ние заедно влязохме с Румъния в Европейския съюз, само че те вече ни превъзхождат и по този показател. Знаете ли защо? Защото направиха съдебна реформа. Дъното на всичко е това може. Така казват, не. Така смятам. Добре, какво друго може да се... Защо... какви са отражението върху околната среда, като в някаква конкретика, за това, че нямаме такава депозитна система от тези? Имате ли някакви данни, които може... Те са стряскащи със сигурност. Плашещи са цифрите. Да. Много прост пример ще дам с, примерно, Латвия въведоха депозитна система преди една година, както и Словакия. И там нашите колеги от екоорганизации, които също чистят, както и ние чистим, нали, боклуци от всякакви места, веднага, в рамките на няколко месеца след въвеждането системата се вижда, че вече не се намират тези бутилки и кенчета, които са обект на депозит, вече ги няма разхвърлени в паркове, градинки и така нататък, защото хората почват да си ги връщат за депозит. Така че това е едно от първите неща. Ние редовно чистим планини от земята, но специално за тази тема направихме едно друго експериментално почистване с преброяване покрай пътищата на България. Сега ние покрихме само 24 км, защото бяхме толкова на брой хора и толкова време разполагахме, но старателно събрахме всичко, което имаше отстрани на 2-3 селски и междуградски пътища. Не сме ходили покрай магистралите, там може и да е по-страшно, може и да не е, не знам. Но в крайна сметка излезна сметката, показа, че на всеки километър, ако навсякъде е толкова мръсно, където бяхме, както където бяхме ние, на всеки километър от път в страната ни има отстрани до 140 бутилки, което е потресаващо наистина. Много. Другите неща, които намерихме, бяха чашки, тарелки, всякакви пластмасови опаковки от храна и напитки и тютюневи изделия. Огромни количества. Трябва да кажем, че ако се въведе тази депозитна система, това ще доведе всъщност и до значително спестяване на обществени средства. Това, което вие споменахте, реално аз видях и на вашия сайт, има доста данни. Общините всъщност какви баснословни суми харчат, за да се чистят точно такива пространства, които са усеяни тъкмо с пластмасови бутилки, така нататък. Нали така? И ако се върнем пак на плаващото сметище по река Искър, което се случи преди беше вече 2-3 години, поради много дъжд, то можеше да бъде не щета, каквато представлява, защото то се почисти за някакви баснословна сума, нали, поне 300 000 или повече, не знам, много голяма сума беше почистването, а всъщност тези бутилки иначе можеха да бъдат ресурс, който има стойност плюс, а не минус. Мога ли да предложа име за слоган за вашата кампания, за да бъде въведена? Да си на далавера, примерно. Българинът трябва винаги да е на далавера. Значи, ако бъде огласено публично, че за всяко по 20 стотинки ще стимулирате хората да се разкарат обратно. Аз мисля, че това също е стимул, между другото. Да си на далавера. Да си на далавера, реално. Защото, нали, за природата не знам. Но
Малцина са като Имам Тепиляна, роднини, реално. живеят в Не малцина, Германия но са и малцинство. те казват, че не биха си помислили да си изхвърлят пластмасата където и да е било. Те имат такива контейнери или машини, в които и казаха, че монетките, които събират, децата имат мотивация и си ги слагат в касичка, примерно. И самите деца вече събират пластмасата, отиват до контейнерите и си събират. Еми да, то за детето това е много, за теб може да не Това е трябва, нищо. може би, да е фокуса, за да стане в България, не знам. Че ще има някаква възвръщаемост. Защото не за знам някои иначе хора. как да... Да, и така е Аз много по-разбираемо. Министерството натискайте и с... Да знам. Според мен те изчакват всички, изчакват европейския регламент за опаковките как ще започне да изглежда, защото има опасност, сега в момента това се решава на европейско ниво, има опасност да се разводни малко това изискване, което изведнъж накара производителите да се стегнат и да почнат да натискат те да има депозитна система, защото за тях се вкараха едни доста сериозни цели за обратно прибиране на бутилките, които те пускат на пазара в много голям процент, много по-голям, отколкото в момента те успяват да съберат. И не само това, а и да влагат рециклирана пластмаса в новите бутилки, която не може да идва от нещо друго, освен от бутилки, за да се спазва безопасността на опаковките, които са в контакт с храни. Така че, според мен, те малко изчакват да видят дали няма да се охлаби това европейско изискване и да протакаме още няколко годинки и да минем по-евтино още известно дълго време. Ема ние то данък си го плащаме, смисъл. Данъка той се си плаща, излиза да. от 44 бюджета. милиона. И то ние го плащаме, нали, а не който трябва. Добре, момичета, успех ви желая. Благодарим. Пак припомням да се подпишем в zazemята.org, за да бъде депозитна система. И... Да. На изпроводяк. Подаръци? Да, малко, съвсем малко, но от За това ще сърце. ни покани. Да, това е много хубаво. Нали ми прощаваш? Здрава, хубава труба, Добре. памучна, заповядай, за да Благодаря. си връщаш празните бутилки в магазина. Специално Добре. пише депозитна система, хубави лепенки. Сега тук слогана е за да е чисто, но може да го променим, за да е далавера. Да си на далавера. Да, и малко съвети да си на как далавера. по-малко пластмаса в ежедневието. Добре, благодаря Да ви. използваме ние. Благодаря ви, момичета. Благодаря ви. Много благодаря и аз. Добре, успех. Също. На вас не били някак неудобно. За безпогрешен и правдив анализ на събитията и процесите в родната обществено-политическа джунгла, тази вечер съм поканил журналиста Иван Бакалов. Как сте, господин Бакалов? Отдавна не сме се виждали. Да. На 3 месеца ви каня за една така среща. И се каним да направим предаване за Куба, уиските, пури. да говорим за Куба, И да за пушим тия пури гадове тук. трябва да говорим тия. Чакай, че тук Няма пластмасата ми е, извинявам се, че говорихме преди малко за Да. пластмаса. Вие еко ли сте? Еко съм. Не ползвате пластмаса? Не, до там не съм стигнал. То не може. Добре. Хич. Да се върнем към родния След 30 годишно туткане започна демонтажа на паметника на Съветската армия. Въпросът ми е, Алоша в Пловдив кога? Значи, тая работа се дъвче много отдавна. Мене ми прави Алоша ли е или впечатление. Аз искам да кажа, че за чумотевицата около този паметник стана нещо по-важно, което очевидно някакви пиар специалисти са го предвидели и нагласили. Прокуратурата в деня, в който всички гърмят за паметника, съобщи, че е прекратила разследването срещу Горанов и Борисов за раздаваните така наречена такса помагане, както я нарича Божков. Над 60 милиона лева е дал такса помагане на Божков, на Горанов и на Борисов. Прокуратурата прекрати и каза, че няма доказателства. Значи един човек си признава тежко престъпление, че е давал... Сменете снимката само, моля, като говорим за Божков. Нали? Да. Това е в сянката на паметника. Всичко минава. Аз тук само искам да припомня, вие това като казвате, да не забравяме лятото какво се стане. Тя прекрати прокуратурата и делото за кючетата и пачките. Преди 2 месеца прекрати частично и за Барселона гейт. И всичките тези неща, господин Бакалов, как звучат на фона на заявки, на гръмките заявки за конституционна реформа, която, разбира се, ще върне усещането за законност и за справедливост? Това е безсилие. Това, както един чуж журналист писа за България, че е създадена култура на безнаказаност. Значи тук всичко може да направиш и прокуратурата да те уневини. Същевременно
може да държи по 1-2 години в ареста някой непослушен бизнесмен, например, и да го развява като какво стана с Нексо, какво стана с оня, дето откраднал данни от данъчното. Колко такива има? Десетки шумотевици, които завършват тихомълком, без нищо. Същевременно неща, за които има повече данни за престъпления, ги оставят така без разследване, или прекратяват, или отказват да образуват. Така. Все пак, само за да продължим, с 2 думи за Моча. Вашия коментар? Моча, ако някой го събаря в момента, защото те сега го свалят да го реставрат. Да, с Шмайзер, аз съм ви подготвил едни, дето режат Шмайзер. Те го свалят за реставрация, едно друго, така, може и да не го качат повече. Въпросът е, че ако някой го събаря този паметник, това е Путин. Защото той идентифицира своята агресия в Украйна, война, която започна на хлус войски, като продължение на Отечествената война и като борба срещу фашизма. Той щял да денацифицира и така нататък. И този паметник вече се възприема не като артефакт и история, нещо старо от градската среда. Той се възприема като символ на путинизма и на агресията. Това е реалността вече. И настроенията в обществото, както и в целия свят, не са преобладаващо на страната на Русия. Ето, у нас могат да се преброят колко са проруски настроените, политически представени. Видяхте пак Възраждане, БСП, Левицата, пак показаха мускули. Свиренски беше героично. Добре, колко са? БСП плюс Възраждане, колко са? Левицата... Имат ли мнозинство? Плюс колко са? Под 1% са левицата. На избори всички проруски партии са под 1%. Колко са? 300 хиляди? Да, колко са? Може ли това мнозинство ли е? Просто са явно много шумни и остава впечатление. Шумни са. Той вика там като такова. Искам да кажа, преобладаващите настроения не са в подкрепа на Русия и не са в подкрепа на войната на Путин. Затова този паметник ще пострада. Това е. Аз съм писал неведнъж, че не културни народи като австрийския поддържат паметник. Верно, че той е вече там поне силата на някакъв договор. Не, тук нашия е построен от българската държава като вътрешно наше решение. Докато в Австрия има един не по-малко внушителен, но той е договор има между част от условията там да се оттеглят руските войски от Виена. Остава, затова ви попитах за Алошата в Пловдив, защото бронзовия Алоша в Плевен беше премахнат, сложен в двора на един исторически музей. На негово място дигнаха монумент в памет на войниците, участвали в битката при Дойран. Принципно това са исторически свидетелства, които у нас се натоварват 45 години в съветска орбита. Комунизма се приравнява с фашизма. Казват, това са символи на комунизъм, които равно все едно на Хитлер и на... То е дълбок спор. Не можем да го решим. Всъщност най-така, може би, политическото измерение от цялата тази гюротия покрай правилното за мен категорично започнало демонтиране на паметника на Съветската армия, че май се оказва, че ПП с започването на демонтажа на паметника на Съветската армия беше демонтирана и възможността ПП и ДБ и БСП да се разберат за мнозинство в Столични общински съвет. Има и там ще стане сглобка. Ама аз не съм сигурен още, че го демонтират. Ще видим... Стартирането, казах. Да. Сега така го представят, ще видим какво ще стане. Но ще изражението... го лъснат, ще го направят и после ще кажат да го качваме или да не го качваме. А изражението му в Столичен общински съвет, защото бяха точно почнали преговори между десните и БСП. Мая Манолова ония ден каза, че и Корнелия Нинова взеха решение, че няма да се колаборират. Дай да видим какво ще направят, като не се колаборират. Значи стопанството на София и ситуацията в града е нещо неизвестно до сега, което тепърва ще се разкрива. Кмета новия отиде в завода за преработка на боклук, припомням само.
шефа му каза, че този завод, откакто е построен, работи по няколко часа на ден. Той е направен така, че може да работи денонощно. Защото нещо не бил построен както трябва, не е окомплектован, дефекти, чупи се и трупат в някакво депо боклуци, както едно време едни бали. Ами тия, колко такива неща ще изкочат от дебрите на София, които до сега са били неизвестни? Наследството на ГЕРБ. Да. Това е завод, който Бойко Борисов, като стана кмет, каза, че за една година ще реши въпроса с боклука. 10 години му трябваха да почне да строи този завод. Вече беше премиер. България влезе в процедура в Европейската комисия. Заведоха дело, че не строят приготвени милиони за този завод за боклука. Те не строят. Чудеха се как да откраднат от тия пари. Нали, за това забавих. То всъщност скоро стана един месец от стъпването в длъжност на Васил Терзиев. Той едва ли си е представил първия му месец да бъде точно такъв. Аз се надявам... Припомня кървавия протест срещу БФС, дет беше обвинен. Сега от друга страна, господин Бакалов, тия клони, дет продължават да седат по улиците на София. Ясно е, че това, нали, сметопочистващите фирми, които са близки до ГЕРБ, правят сечено на новата управа. И че нещата са изначално сбъркани. Не е досечено само. Да. Това наистина си е бедствие. Значи, представяме си, в София има 10 000 паднали клони, дървета и така. Значи, това са 10 000 резачки, трябва да отрежат или една да реже по 100 на ден. Дали, ако си помисли човек, не е лесна работа. Ма много време минава вече. Минава, така е. Трябва да има организирана структура, да има на разположение, еди какви си там. Защото не могат да се оправдават само, нали, с лошо наследство. Те сега са така, че за спирките отговаря градския транспорт или мобилност, му викат. Едно време беше столичен градски транспорт. Сега... Да, столичен автосайт, център за градска мобилност. За парковете отговаря озеленяне, за улиците почистващи фирми, там за еко, какво беше за алеите, вело. Да, най-различни организации. И като падне едно дърво, то не избира къде ще падне и се хвърлят топката. Добре, само е за един естетически въпрос, много кратко ви питам тая глупост с златните арки. Все пак... нека... Значи, аз не мога да разбера... Виж, аз за костенурките ми допада, ама тази златна арка... толкова неща има в държавата. Те, като се фанаха за една арка, тук се разправят 3 дена специалните мрежи, само за това приказвам. Голема работа е една арка. Това национален проблем ли е? Турил някой кич може да е, може всичко да е. Нека... И Бъчви имаше до Александър Невски. Бъчви да сложат. Бъчви имаше до Александър Невски. Не, защото, между другото, припомням, че точно тук вляво, уважаеми зрители, дайте ме само, тук вляво не е ли паметника на Самуил? С светещите очи. Самуил очите, както някой му беше казал. Самуил очите. Да. Все на тия места. Добре, да минем нататък. Не е ли нелепо, господин Бакалов, че от сутрин до вечер, сутрин се събуждаме, вечер лягаме с пустия ремонт на Конституцията, а попаднах на едно проучване, според което 90% от българите не знаят какво предвиждат готвените конституционни промени. Кажете ми. Това и вината и на експерти, и на политици. Вината и на медиите, че не го обясняват. Нека само припомним. Готвените конституционни промени най-общо предвиждат повече независимост на съда, отчетност на прокуратурата и някои и правомощите на Радев за служебното правителство да бъдат поурязани. Това е в общи линии. Най-общо. Е това. Но така малко... Най-общо е така. Въпросът е, че поначало в обществото ни цари голямо невежество за държавното устройство и кой как взима решение. Ама голямо невежество. Значи, хората си мислят, че като дойде едно правителство на власт, може да арестува предишния премиер, да го вкара в затвора. Ето така имаше недоволство. Защо тия новите не арестуваха Борисов? Една голяма част от хората недоволстват. Защо не е арестуван? Арестуваха го за един ден и го пуснаха. И те впоследствие те не знаят как функционира държавата, че има прокуратура, която може да разследва, арестува, оставя в ареста, да обвинява.
и която отказва упорито едно след друго неговите афери на Борисов да ги разследва. Освен това, хората не могат да си представят, сега имало някой премиер и правителство тия ППДБ. Аз не искам тук да звучи като оправдание за тях, но невежеството е голямо. Значи, не може някаква партия с 60 няколко депутати ще въведе ред и ще арестува. То е естествено, че има коалиция от 3 партии поне. Защото преди това, нали, никаква коалиция с ГЕРБ и ДПС като дойдох. Така много беше. ни дойде вече. Много беше. Да, и изборите ни дойдоха много и едно и също. Много ни. Още част от невежеството е другаря Пеевски. Да. Понеже те контролират медиите. Да. Това така наречено задкулисие. Те са инструктирани да го питат за всичко и да го показват само в новините. след малко се върнем Пеевски, само да изчерпим. Това с Конституцията. Припомня, че точно преди 8 години, 2015 декември, ГЕРБ и ДПС бламираха съдебната реформа на Христо Иванов. Допускате ли, сега нали до Коледа трябва Допускам. Ще могат пак да си покажат рогата и да опраскат Конституцията? Много е трудно да се постигне квалифицирано мнозинство в един парламент. Това са 160 гласа. Да. Даже има спорове дали не са и 3/4, което е още повече. Да не сбъркаме. Да. Допускам, скептик съм, но то опира и по сегашната конституция прокурорите в България имат гарантирана независимост и имунитет. И ако има един смел прокурор, той може да почне да разследва и да обвинява, дори да му нареди началника. Ще стане голям скандал. Ако опита един главен прокурор да спре разследване с някакви мотиви, ти сега го приключи този въпрос. При Дремджиев имаше един прокурор, ама той не знам докъде стигна. Той стана адвокат. Момчил ли, как се казваш, който пробва май нещо да... Той стана адвокат, напусна. Но и я, че изокам някой ден, както имаше на Чудомир един раз, изока въпросния прокурор и каза какво е. Ама ето, пример е в Румъния, една жена, какво направи там? Лаура Кьовеши. Да не би да е някаква партия била зад нея или някакво смел прокурор, гарантиран от Конституцията имунитет. Той тук е така. Тук нашите са гледат да се сложат и някакви далаверки там, кой какво даде. ДПС след като взеха, припомням, 1/3 от комисията в Народното събрание, миналата седмица Десислава Атанасова каза, че 1/3 от регулаторите ще бъдат номинирани от ДПС. Значи, Бойко отрече са подобна договорка да има вече. Значи това е една практика, дето се е въвели още преди години, да има политическо представителство и да го делят на квоти. Ние в парламент сме толкова, ще имаме такава квота, ние толкова, такава квота. Не знам, това за мен е нещо пагубно. Примерно така избират Висш съдебен съвет. Ти на мен, аз на тебе. Ние ще изберем твоите. Говоря за тия, които гласуват в парламента. Ние ще избереме твоите тук БСП на ГЕРБ, вие ще изберете нашите ГЕРБ на БСП предложенията. А то се избира вече по закон с квалифицирано мнозинство. И ако кажат едните, няма да избереме той, защото е корумпиран или защото е компрометиран, и той няма да бъде избран. Но почват договорки. Ще избереме вашите, ако изберете нашите. Тук припомня всъщност, че предложението на ДПС в Конституцията да залегне, че точно шефовете на регулаторите се избират тъкмо с 2/3 мнозинство квалифицирано, за да могат точно и ДПС да си предложат своите хора. Да. За Шенген, Австрия ни пусна частично Шенген по въздуха само. Днеска пише Financial Times съобщи новината, която и нашия премиер. Унгария заплаши, че няма да гласува за Шенген за България, ако не махнат таксата за газа по тръбата. И те махнаха. И сега ще видим. Пак ще духаме супата май, защото то не е само ние да си изпълнил някакви показатели, ами какво се вижда реално. Възможно е да приемат първо да пуснат през летищата. Да. Значи не сухопътни граници, само летища. И то може и от Румъния да почнат летищата.
понеже през летища се минава през по-тежки проверки. Персонални, с и камери има и всичко. Само припомня, вие чухте ли всъщност Бойко Борисов как да кажа, преведе на прост език позицията на Австрия, че е скоро да ни пусне частично Шенген само по въздух? Цитирам, той каза, ето, Бойко Борисов, австрийците казват България да се върне 3 години назад, както беше при Бойко Борисов и всичко ще е наред. Аз тук само припомням, господин Бакалов, помните и 2011-та Бойко беше казал, измазваме една сграда и сме в Шенген. Да. А Цветанов пък... Той няколко пъти обеща как влизаме. Влизаме. Цветанов оня ден, той са ясно, че му има зъб много. Нали? Но ли каза, че 2010-та Бойко не е знаел какво е Шенген. Аз съм склонен да му повярвам, да ви кажа, защото Бойко е доста неук човек, нали? Колкото и да е хитър. Все пак да не забравяме, че пращаше да стават IT специалистите овчари. Вие сте писали книга "Сянката на Борисов". Чел съм я, имам я. Той има за още един том. Време е, между другото, да актуализирате, според мен. Събрах се много афери. Да. Ето, вчера отмениха разследването за подкупите на Божков. Реална ли е опасността Лукойл да попадне в ръцете на подставено лице или някаква, я знам, офшорка, нали, въпреки... Това, че Русия продава Лукойл, тя е уж частна компания, която обаче в Русия всички частни компании са по някакъв начин управлявани от държавата или са силно така регулирани и насочвани от държавата. Поначало те големи компании, такива и бизнесмени са създадени, раздали са разни сектори на икономиката, на този оня и станаха големи капиталисти. Та самото тяхно желание, че ще продават, е така със сигурност маневра за прехвърляне на собствеността към нещо по-прикрито. Лукойл си продаде, ще остане веригата бензиностанции, към това по-прикрито ще се появи може някакъв собственик, регистриран в Швейцария, ще каже, как те и до сега се опитваха да кажат, може да се присламчи. че била народ от Лукойл. Има ли достатъчно силен ли е да се присламчи? Както писаха в руските медии преди години, когато държавата отказа да се намеси за Виваком преди години и така с помощта на една руска банка, собствеността преминал когото трябва, тогава в руски медии писаха, че е бил даден подкуп $50 милиона на Борисов, дали му възможност да натопи човката. Това е израза от публикацията. Помня. Да. Тук не го цитираха никъде тия. Беше в няколко сайта, цитирани по-големи медии в Русия, но тук никой не го цитира това. Та сега подозирам, че възможно операцията да включва да разрешим на някого да натопи човката. С Лукойл. Март месец чух през миналия уикенд Радомир Чолаков, шефа на Конституционната комисия, той явно, пробва така да опипа общественото мнение, че Бойко след ротацията Бойко може да е премиер, Пеевски вице-премиер. Много нагъл. Не, това е ясно. Пускаш в къщата, той иска да се качи на масата. Да. Изключително възможен ли е подобен сценарий? Не, те работят. Това показване на Пеевски по телевизиите непрекъснато. Тия изказвания като на Радомир Чолаков, това всичко е стратегия. Някак ако може да мине. Но това може да стане само с гласовете на ППДБ. Аз допускам да направят неизбежна така сглобка, както я наричат, но не мога да допусна, че ще направят премиер Борисов и вице-премиер Пеевски. И аз силно се надявам да не стане. Това не мога да го допусна. Господин Бакалов, нещо друго да ви питам. Забелязвате ли, че се връща една тенденция от управлението на Бойко Борисов от трите правителства, най-вече от първото му? Христо Иванов отива на интервю в BTV пред Цветан Каризова и се включва Бойко Борисов.
Отива на интервю министър Хинков и се включва шефа на здравна комисия от ГЕРБ, професор Костадин Ангелов. Това реално и от телевизиите това го обясняват, че с право на отговора. Това не е право на отговор. Телевизиите са обслужващи ГЕРБ и това така речено зад колисие, тандема Пеевски-Борисов. Разполагат с ресурси, пари, влияние, купуват си хора и тия неща се уреждат. Мен ми е интересно как става това Бойко на кой се обажда? Обажда се един шеф на телевизия и казваше, сега ще се включи Бойко Борисов, дайте го в ефир. Тоест Бойко как става? Севдалина Арнаудова звъни на човека в BTV? Точно така става. Как се включва? Има си някакво както бяха написали фигури. в някой сайт за другите политици да знаят. Примерно Бойко като излезе да говори, не съм чул примерно Христо Иванов да се включи да репликира или Кирил Петков. Това е и кой по-ловък демагог. Борисов е по-ловък демагог. Сега Христо Иванов възпитанието не му позволява, като слуша Борисов, да се обади в телевизията, така включете ме тук, да това не говори. Въпросът е дали ще го включат и да иска. Няма го включат. Защо? Обслужват друг, не него. Добре, нали? Това са частни... Чрез тайни собствености ли това става, господин Бакалов? С нова телевизия е така. Уж е на някакъв фонд в Нидерландия, обаче има там някакви неясни акционери, които дърпат конци. С BTV има една приказка, що ми е да си купувам телевизия, като мога да си купя някои шефове в нея. Това е простия начин. И както се видя, един шеф стана политик от ГЕРБ. Да. Има и други. Добре, каква е иначе като цяло вашата прогноза за сглобката, до кога ще изкара и въобще за за Конституцията, за вас ще бъде опраскана? Скептик съм. Те дори да приемат нещо, то ще бъде така порязано и няма да има голям ефект. То опира до самосъзнанието, ако искаме промяна в прокурат. ПП и ДБ трябва да напуснат и да се ходи на избори, ако това се случи. Те така казаха, че трябва да искаме преследване, престъпността, опира и до самите прокурори. Някакъв обществен климат сега, като виждат те, че е силна фигура, като Борисов, Пеевски, дърпат конците там нещо, подкупват, заплашват, как регулират съдебната власт, те си знаят. Както се изрази Гешев, нали, пусна един запис. Да, не беше много ясен. Да, ама там с такова... Банкета. Чул се. Банкета. Да. Гешев пита, откъде идва това, че трябва да подава оставка? Банкета. Значи, доде има банкета и те са и страхливци, повечето прокурори, въпреки че ги пази закон. Банкета, това е ключовата дума. Аз се го повтарям, че това е политическата криза в България. Добре, благодаря ви аз за този разговор, господин Бакалов. Песимистичен. Да, но искрен, истински. Нищо да се... Няма слагаме розовите очи, трябва да знаем какво се случва. Да е живот и здраве, как викаш? Да. Благодаря ви. Представих ви журналиста Иван Бакалов. Това беше всичко от шоуто на Бой Ваклинов на 15 декември. Утре се навършват 58 години от смъртта на големия писател и драматург Съмърсет Моъм, който е смятан, ако се съди по тиражите на книгите му, за най-четения английски автор след Чарлз Дикенс. Освен знаменитите си романи Души в окови, Луна и грош, Острието на браснача, както и многобройни пиеси, разкази и документална проза, Моъм ни оставя и сентенции като тази. Бракът е нещо прекрасно, освен когато не се превръща в навик. Към мъжката половина от зрителите, петък вечер е, отървете се от вредните навици с една шеметна извънбрачна нощ, защото по-добре е си любовник на нечия съпруга, отколкото съпруг на нечия любовница. След това остроумие, тая вечер със сигурност ще спа на дивана, но още по-сигурно е, че ще се видим отново следващия петък от 21 часа, само по TV1.